вече осъзнахте ли големия успех, който постигнахте и така имахте ли време да му се порадвате? Ами все още нямахме много време, тъй като снощи вечерта късно приключих състезанието и днеска цял ден сме на път, но тепърва ще празнуваме и ще усещаме в победата. Малко много хора дойдоха да те посрещнат, в тяхните очи ти си героиня, постигнала си мечтите, които те имат. Какво ще им кажеш на всички тези деца? Да продължават да се трудят и аз мога, значи и те могат. Как се почувствахте в момента, в който след 10 годишно чакане се качихте на върха на първата позиция? Ами бях изключително щастлива и много, много горда със себе си. Беше ли такива очаквания преди заминаването на самото световно? Ами аз не обичам да говоря за очаквания, но исках много. Как успяхте да преборите съмненията и притесненията? С помощта на треньора. Колко трудни за вас бяха последните секунди? Ами колкото бяха трудни, толкова бяха и лесни. Просто усещах вече победата. По-специална ли е тази победа и защото срещу японка се пак те са така хегемон? По-специална е защото е финал, да, и японка, и първа световна титла за мен, и всичко е най... Какви хоризонти отваря пред твоя мироглед? Какво си представяш от тук на сетне? Какви са твоите цели? Ами да съм жива и здрава, да тренирам още и още да постигам още първи места.